Здравейте и добре дошли в моята пчелна къща. Сега ще ви покажа какво се крие за тази врата. Намираме се в стаята за инхалации, където имаме кошери, които посредством тръба са свързани с тази маска. Клиента се настанява на стола, поставя маската и диша невероятния аромат на кошерния въздух. Втората процедура е инхалация с прополис. Това е антибиотика на пчелите, който посредством този апарат подаваме през маската за инхалиране. Третата процедура е най-приятната почивката в пчелна стая. Това е стаята за почивка, където имаме легла, долу под които има пчели. Вземете синия плик с ваучер от SkyVision и посетете нашата пчелна стая. Тук ще може да се потопите безопасно в атмосферата на живото пчелно семейство.